Здравейте! Аз съм Do It Yourself Little Pet Shop и днес, само да ви обясня, ще играем, то не е точно игра, ще влезем в чат с кучето, който е нещо като робот, с който можеш да си пишеш, като с човек, обаче е куче. И тук, само да ви кажа, че някой ще правя нещо като геймплейове на игри, ще правя неща от ластици там и ще играя на Little Pet Shop. Добре, нека започваме. Трябва да си въведем първо името. Вашето име. Дарина. Пробвах играта, готино е. Кучето не издържа повече. Защо? Ами просто така. Не го разбирам, че е нищо. Защо? Така. Извинете, че пиша малко бавно, просто е малко трудно да се пише с една ръка. Ами ей така. Обясни ми, де. Обясни ми. Де. Без да натиснах една точка, макарай. Кучето му учи като комунист на разпит. Ама какво значи това? Какво те мъчи? Чакай, не. Пробвах тази игра и яка е. Дарина дава на кучето пържолка. Айде пържола да бъде. Какво? Телешка е. Дарин, да знаеш, ти си моето стихотворение, наречено Горделиво море. Защо? Ами просто така. Стига си ми отговарял така. Извинете, че много мърдам камерата. Снимам с телефон, малко е неудобно. Долу в описанието ще има линк към Facebook страницата и също така ще има сайта, ако искате да пробвате. Ами да продължим. Ами просто така. Смешно си. Смешно си. Кучето си поглежда Ролекса, дали пали пура и издисва дима в лицето на Дарина. Дарина, след малко ще ходя в голф клуба, така че се страхувам, че трябва да приключваме. Колкото и да мрази голф, пиша това. И аз ще дойда. Знам, личи ти. Айде бе. Обичам голф. Голф написах аз. Голф. Не е вярно, мразя го! Кучето си купи петролен кладенец и сега не знае какво да го прави. Дарина е объркана. Кучето започва неистово да лае Дарина. По-спокойно.
е по-спокойно. По-спокойно. Стига пък и ти. Тък му бях започнал да се ядосвам както трябва, сега трябва да се успокоявам. Успокой се, бе, успокой се. Покой са, бе, успокой са. Опа. Успокой са. Кучето гледа Дарина, а защо захапване... А нещо за хапване нямаш случайно? Ей, ти тая пържола. Ей, Дарина, да не е телешка, че с тази луда крава, то по кучета не ходи, ама знае ли човек? А? Свинска е, споко. Свинска е. Кучето си поглежда Ролекса, долепя ход до него, поглежда го и пак го изхвърля в кошчето. Кога ли някой ще направи един свестен часовник? С тези космати лапи не мога да се набивам и на 2-3 дена се налага да си купувам нов. Как няма си купуваш нов, бе? Влиза ти козина в това нещо. Ай, чао. Ай, чао. Айде скоро. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Долу ще има линк към описанието и линк към Facebook страницата ми. Скоро!